Чувствате ли вина след случилото се? На лъжата краката са къси, господа журналисти. Обвиненията са за хулиганство, извършено при особен дързост и цинизъм, за което законно предвижда наказание лишаване до 3 години от свобода. На първа инстанция съдът е преценил, че са налице изискуемите предпоставки за задържането им, затова е постановил мярка за неотклонение задържане под стража. Петър Незамов също е привлечен в качеството на обвиняем за хулиганство, за престъпление по чл. 325 алинея 1 и за нанасяне на лека телесна повреда по хулигански подбуди. И за двете престъпления отново се предвиждат наказания лишаване от свобода, съответно до 2 и до 3 години.